И здравейте хора, аз съм G Smartphone и днеска ще играем едно в едно срещу рандоми. Така, като целта ми е да направя толкова победи, колкото да си взема яйцето и то да ми даде или мутация, или скин, но искам да е легендарно това яйце, просто това е. Затова останете до края на видеото, за да видим дали ще е легендарно, но база че няма да е. Кроу, това е лък. Това е герой. Ще му избягам. И аз па си издавах къде си. Аз па си издавам. О не, аз сам се прецаках. Сам се прецаках. Беге, деле. Аз не си героен. Защо го накарах да скочи? Защо го накарах да скочи? Само се прецаках. Беге, лака. И аз къде? Ето е. Жив съм лъж. Не бе, с кроли ще ме убиеш. С кроли ще ме убие, бе, много ме дразни тази игра напоследък. Не искам да това, чекай. Това ако остане ми убиеш всичките герои с крол. Не, няма как да това нещо, защото мога да се кача видеото, ако го кажа. Топ гаден герой е това, отвратителен направо, много голям. Гадна. Ще го убия, ако не го убия пък на. Да, от тук ще да го ръка. Да, брат, няма как да го убия вече, край. Това вече. Да, убих го бе, добре. Не, сега Спайк има рейндж всъщност. И се разпръства, не е добре изобщо положението. Поне крой има лимит. Гледай това. Къде ще избягам бе, човек? Къде ще избягам? Няма къде да ходя. Гледай, то сега ако ще му отцели, няма как да не отде. Няма как да не ме отцели. Боли в момента става. Аз просто и не мога да се скрия, да му се измъкна нещо. Така, магии и фокуси. А пък от близко, ако му дълба, още по-да става положението. Ето, видохме и му убих. Това е положението. Губиме. Оф. Почваме с загуба, което е много зле. Много е зле това нещо. Да почнем с загуба. Това е. Това е много лесна крачка. Така поне си мисля. Няма да казвам голяма дума. Само мога да кажа, че моят герой го замразява. Вижте. Това поне е лесно. Това поне... Да, лесно баче, така си мисля. Не, това е бот всъщност. Просто личи. Това ако не е бот пък на. Нека малко го понаблюдам тук тире. Може да не е, всъщност. Може да не е бот. Всъщност. Бот е. Или не? Бот ли това е бе, шуе бе? Не бе, това. Ома. То ми се тракна по дома. Тук е. Ще го бутам в бурята просто. Чакай. Лоп. Добре, бот. Не вярвам това да е човек. Не може да имам толкова слаби хора. Не ми е интересно така. Чакай, спри. Как стане? Той е бот, ли му гледа стане? Не, ако бот му убие. Бейга. Няма мога да го преживея. Ако бот му убие. Добре. Мале как се бех изпушил. Ако бота ме беше убил, просто си триех в Brawl Stars. И повече нямаше никога да я играя тази игра. Добре, това е последната игра преди яйцето, да се надяваме, че ще е победа.
Не, няма да е победа, видях героя вече. Никакъв шанс да е победа. С героите той... С тези герои, които той разполага. Не. Добре. Не и бот. Сега правим. Охо! Това е шалавата. О, не. Не. То си е добре, на него му се зарежда супер, на мен не ми се зарежда обаче. Дет се вика, то си е супер. Тука? Не. Пред нас. Пред нас е. Мале го убия. Мале, сайд. О не, са Едгар, сега е Едгар. Трябва да спазвам. Ще го изчакам даже. Да скочи. Даже му приграма, ела. Оп. Добре бе! Добре! Да видим. Мале сега ако Мелоди му убие, таква е луда. Тука. Добре, няма го. Не ми харесва това положение в момента, в което се видим. Къде? Добре. Не, тя не взема проблема. Не, човек трябва да мисли. Браво, че спрях. Ще ми дойде с брътниче. Айде бе. Това си искаше. Яйце. Супер. Епик. Митик. Легендари яйце. Скин. Айде бе. Скин. Мале. Легендари яйце, толкова много исках легендари яйце, никога не ми се беше падало легендари яйце. И той на каналата дете събирам скинове. Не човек! Неистина, бате, неистина! Мале, не мога да повярвам, хора, наистина. Какво се случва в тази игра? Това е, бате. Това е толкова много исках легендари яйце. И ми даде скин. Мале, вижте колко як. Това е, бате. Това е. Хора, постигнах си желаната мечта. Благодаря, че останахте с мене и че изпълнихме заедно. Ако искате, разбира се, още такива брутални епизоди на Brawl Stars, а и не само на нея, на други игри също на Supercell, то лайкнете това видео, абонирайте се за канала